Добро утро на 9 август, точно 7. Вие сте с новините по Светил нас. Аз съм Ангел Бончев. Частично бедствено положение обявиха в община Панагюрище заради голям горски пожар около село Елшица. Първоначално са се подпалили сухи треви, а после огънят бързо се е прехвърлил в иглолистна гора. Пламъците са обхванали хиляди декари гора и са на километър над селото. Силният вятър вчера още повече усложни ситуацията. В планината, обграден от пламъци, остава развъдник за диви животни. В него има муфлон и елен лопатар. Няма пострадали и засегнати населени места на този етап, съобщиха от пожарната. Хеликоптер от авиобаза Крумово беше изпратен да помогне в овладяването на стихията. От днес се включва още един. През нощта пожарникари и доброволци оставаха да дежурят, за да не допуснат ново разпространение на огъня. Инструктирал съм така се действа в такива ситуации. Има ли опасност за животните да отрежат съоръженията, преградните и да може животите на свобода да намерят безопасно място? Притеснявам се за хората. Притеснявам се за гората. В момента гори Боровата гора. Президентът Румен Радев ще приеме на среща представители на институциите, отговорни за подготовката и провеждането на предстоящите на 2 октомври предсрочни парламентарни избори. Служебното правителство вече одобри разходите по подготовката и произвеждането на изборите. Одобрените средства са в размер на 70 милиона и 500 хиляди лева. Народното събрание не гласува промяна в изборния кодекс и гласуването ще е само с машини в секциите с над 300 избиратели. Ще бъдат отпечатани бюлетини, които ще влязат в употреба, ако машините откажат, защото не може да се заменят. Прогнозите сочат, че около 800 ще са секциите в чужбина, в над 65 държави, представители на служебното правителство, ЦИК, служба ГРАО и на фирма Информационно обслужване ще присъстват на срещата при президента. Продължаваме да следим развитието на лятната вълна на COVID-19. Скок на заразените в сравнение с вчера, но се запазва процента на положителните проби. Над 2300 са случаите, отчита официалната статистика. Това са 24% от направените около 9800 теста. За сега не се забелязва засилване на натиска към болниците. Около 1080 са настанени за лечение, като 50 са в тежко състояние. Силистра е най-засегнатият регион в страната с повече от 460 заразени на 100 000 души, следван от София и Кюстендил. От света служители на ФБР са притърсили дома на Доналд Тръмп във Флорида. Това съобщи самия бивш държавен глава на Съединените щати. И по думите му, имението му в курорта Мар-а-Лаго е под обсада, нападението нападнато и окупирано от голяма група федерални агенти. Все още не е ясна причината за притърсването. Според Тръмп, полицейската операция дело на радикално леви демократи, които отчаяно искат да предотвратят повторна негова президентска кандидатура. Според някои медийни твърдения, правосъдното министерство следва по какъв начин Тръмп е съхранявал класифицирани президентски документи, които е държал в имението си. Една тъжна новина. Почина австралийската певица и актриса Оливия Нютон-Джон. Родената във Великобритания актриса става световно известна след участието и в легендарния мюзикъл Брилянтин, където си партнира с Джон Траволта. Награждавана е 4 пъти с грами, има и звезда на Алеята на славата. Актрисата е починала в ранчото си в Северна Калифорния в понеделник сутринта. Повече от 30 години Оливия Нютон-Джон беше символ на борбата с рака на гърдата. Следващата емисия по света у нас е точно в 8. Сега останете с прогнозата за времето и Павлета Терзийска.